Здравейте! Аз съм Андрея Озунова от 8 Б клас на професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване и съм член на клуб по интереси Аз гражданина. Здравейте! Аз съм Елвира Алошева от 10 А клас и участвам в клуб Виртуални изкуства. В навечерието на 60-та годишнина на нашето училище ще ви разкажем за миналото му, ще ви покажем настоящето и ще помечтаем за бъдещето му. Намираме се пред Държавен архив Плевен, за да се срещнем с служителите му и да потърсим информация за историята на нашето училище. Елате с нас! Разговаряме с началника на архива, госпожа Маринела Йорданова. Госпожо Йорданова, ние сме ученици от професионалната гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване в град Плевен. И искаме да научим повече за историята на нашето училище. Знаем, че Държавният архив съхранява много ценни документи на различни институции и училища. Ще може ли да ни помогнете да намерим за нашето училище? Разбира се, това е наша кауза и мисия да обогатяваме знанията на младите хора като вас. Тук сме приготвили една малка част от документите, които съхраняваме за вашето училище. Училище е едни от първите създадени и предадени в Държавен архив Плевен, като летописната книга на училището ви, протоколите от учителския съвет, неговите решения, които са взимали тогава. Във фонда на училището ви са предадени на 3 пъти документи и съставени 3 инвентарни описа, които също са на ваше разположение. Може да се запознаете напълно с цялата информация, която съдържате. Да, благодаря. Ще бъде много вълнуващо да се докоснем до тях. С нетърпение очаквам да разтворя страницата на албума с снимки. Очаква ви на ваше разположение в читалнята на Държавен архив Плевен. Заповядайте. И разбира се, този албум е част от първият инвентарен опис. Виждаме тук, че той е предаден 1980 година, са предадени тези документи. После, ако искате да се запознаете и с летописната книга по първият опис инвентарен, в нея е записана историята на училището, развитие, проблеми, разрешаване на тези проблеми. И протоколната книга, за която ви казах, тази, която също се води като първа подред. Те са изписани на ръка, виждате, старателно с подписът на директора и този, който е съставил протоколът. Също са много интересни, също с важни теми и въпроси. Ето виждате колко е било важно да се пише четливо и красиво. Оставам ви ги да се запознаете подробно с тях. О, виж! Има снимки от различни фестивали и празници, на които са участвали учениците на гимназията. Имало е танцов състав, училищна театрална трупа, хор. Да, нека да прегледаме и летописната книга. Далеч във времето остава ония ден, когато първите ученици и учители са прекрачили прага на поредното светилище на знанието – училището, за да започне славният му летопис. В архивните документи на училището открихме следната историческа справка на СПТУ по обществено хранене град Плевен от 15 април 1980 година. В нея четем: училището по обществено хранене се отделя от техникума по облекло и обществено хранене през септември 1964 година под наименованието Техникум по обществено хранене, като са открити 2 специалности – готварство и сладкарство. По-късно е открита и специалността сервитьорство.
През 1967 година на национално състезание в София наши ученици по готварство и сладкарство заемат второ място в страната и част от тях влизат в български отбор за международни състезания в Унгария. С заповед номер 152 от 24 септември 1968 година на Министерството на вътрешната търговия се открива училище Техникум по обществено хранене град Плевен. В този техникум са обединени досегашния Техникум по обществено хранене, ПТУ и СПТУ по хлебопроизводство и търговска школа в град Михайловград, сега Монтана. След сливането на техникума са открити 34 паралелки с 4 годишни, 3 годишни и 2 годишни курсове с общо 626 ученици. През 1968 година ученик в гимназията заема първо място на зонално състезание специалност готвач и е награден с екскурзия до Будапеща. През 1969 година на републиканско състезание отборът по сладкарство заема първо място и става национален първенец. Женя Любенова печели първо място на международно състезание по сладкарство в Унгария. През 1970-71 учебна година към училището се открива и една паралелка по търговия. През учебната 1973-74 година се преминава на 3 годишно обучение и училището става СПТУ по обществено хранене с специалности готвачи, сладкари и сервитьори, производство на хляб и хлебни произведения и продавач-консултант. През 1974 година влиза в експлоатация производствения комплекс Орион. В летописите четем: за подобряване на учебната практика на учениците през учебната 1972-73 година влиза в действие голяма учебна база с търговски обекти, кафе-сладкарница, закусвалня и ресторант с банкетна зала, производствени цехове по хлебопроизводство и сладкарство. На страниците на летописната книга на училището от 1980-81 учебна година открихме следната информация. Учебната 1980-81 година остана в съзнанието на всеки ученик и учител като юбилейна година. Честването на 1300 години от основаването на българската държава беше през 1981 година. Много бяха проявите в училище, в града и в цялата страна, като през цялата година въздействаха на всяко истинско българско сърце. Учебната година започна в условията на подобрена материална база. За нуждите на училището се предоставиха нови класни стаи от училището по индустриална химия, така че ползваме целият първи етаж. Важно събитие за годината е свързването на училището с средно професионално кулинарно училище в Ростов на Дон. От 5 до 15 май 1981 година наша делегация посети училището в Ростов на Дон и сключи договор с дружба и сътрудничество. През месец септември същата година тяхната делегация посети нашето училище. Посещението остави трайни следи в знанието на целият училищен колектив. За гостите беше изнесена богата литературно-музикална програма с участието на народния хор под ръководството на Митко Димитров, който плени слушателите със своето майсторство. От 1981 година училището носи с чест името на видната българска революционерка Тина Киркова. Историческа справка от юли 1999 година. През 1991 година Средно професионално техническо училище по обществено хранене Тина Киркова, град Плевен, отново се преименува в Средно професионално техническо училище по обществено хранене град Плевен. През 1983 година с въвеждането на втора и трета степен на обучение на учениците ЕСПУ към училището ни бяха открити 5 паралелки УПК по професиите, изучавани в ТПТУ. За учебната 1991 година се закри обучението в УПК. През учебната 1989-90 година, по случай 25 години от създаването на училището, той е наградено с орден Кирил и Методий, втора степен. По този повод в летописната книга е написано: най-важно беше това,
че СПТУ по обществено хранене е на 25 години. Един вълнуващ, радостен юбилей. На 24 ноември бе денят на юбилейното честване, денят на равносметка за работата на един трудолюбив и ентусиазиран колектив от учители и ученици. Летописецът споделя още. В учебните занятия винаги са били на смени в различни сгради, отначало в основно училище Адил Дервишев, от 1964 основно училище Марин Дринов, а през 1968 година след сливането с ПТУ по хлебопроизводство и в училище Христо Смирненски, докато сега вече е в сградата на химическия техникум. Учебна 1996-97 година СПТУ по обществено хранене се преименува в Техникум по ресторантьорство, търговия и обслужване. С заповед номер РД 09332 от 7 април 2003 година Техникумът по ресторантьорство, търговия и обслужване се преименува в Професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване Плевен. Благодаря ви много за помощта, госпожо Йорданова. Това беше наистина много интересно преживяване. Да, определено научихме много за историята на нашето училище. Радвам се, че ви помогнахме и бих имала честа да ви поканя отново при нужда, необходимост и ваша интерес да се запознаете с още по-голям обем от информации и документи, които съдържа Държавен архив Плевен. Ще ви окажем необходимата помощ и съдействие. За нас ще бъде и радост, и чест, и гордост, разбира се. Благодаря ви аз за отделеното внимание и заповядайте отново. Благодаря ви. И сега ще ви покажем как изглежда нашето училище днес. Ще направим разходка из обновените класни стаи и учебно-тренировъчната ни база. Ще ви разкажем за настоящите успехи на нашите съученици. През учебната 2022-2023 година започна обновяването на училището по проект "Аз обичам моето училище" в партньорство с Light Source Charity. Обновихме части от училището и от учебно-производствената база Орион. Ние и нашите учители се чувстваме много по-щастливи и мотивирани да постигаме успехи в новата красива интериорна среда. Сърдечно благодарим на всички учители, ученици и родители, които се включиха доброволно в изпълнението на проекта. Предстои реновиране и на останалата част от училището, защото аз обичам моето училище. Според мярата за живот на една образователна институция, всяка годишнина означава история, опит и традиции. Ето, че прибавихме още 5 години към историята на нашето училище, изпълнени с много събития. За най-значимите от тях и за самите нас ще ви разкажем сега. През последните 5 години в нашата гимназия се обучават ученици по следните професии и специалности. Професия ресторантьор, специалност кетеринг. Професия готвач, специалност производство на кулинарни изделия и напитки. Професия съдебен служител, специалност съдебна администрация. Професия и специалност асистент на лекар по дентална медицина. Училището разполага със съвременна, добре оборудвана учебно-производствена база с учебни кабинети и работилници по всички професии. Учениците от Професионалната гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване и техните учители участваха през тези 5 години в много и различни състезания, конкурси, проекти и инициативи. Извлечениха много награди и признания за труда си. Щастливи сме, че училищният ни живот е пълноценен, изпълнен с вълнуващи и незабравими събития и преживявания. Събитията и инициативите се включиха и нашите родители, социални партньори, работодатели, различни обществени институции и неправителствени организации, с които активно си сътрудничим.
Здравейте, аз съм Радица Христова, част от екипа на дентални практики Денталсмайл и днес с учениците от професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване ще ви покажем как преминава един наш ден. Заповядайте! В денталната медицина асистентът е неотлъчна част от екипа. Той асистира на лекаря, извършвайки различни видове дейности, като посрещане, настаняване и изпращане на пациенти, подготовка на необходими материали и консумативи с съответните манипулации, аспирация, въвеждане на персонални и административни данни в електронната система, тотална дезинфекция по време и след всяка извършена дентална дейност. Учениците, освен с теоретична подготовка, получават и практическа такава, участвайки в работния процес на клиниката. Целият екип активно участва в обучението на учениците, като им показват различни специфики от работата. Изключително щастливи сме, че сме част от подготовката на тези млади талантливи деца. Можем да й предадем знанията, уменията и опита си и да сме в полза на образователната система и на обществото. От учебната 2019-2020 година професионалната гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване Плевен придоби статут на иновативно училище. Въвеждането на иновативната образователна среда е положителна промяна и превръща училището ни в място, където учители, ученици и родители са общност и усилията им са насочени към личностното и професионалното развитие на гимназистите. Гимназията ни активно се включва и в националната програма «Иновации в действие», чиято цел е популяризиране и мултиплициране на добри практики между училищата. А сега ще попитаме най-малките ученици в училището, осмокласниците, какво мислят за специалността, която са избрали. И ще ги накараме да помечтаят за своето бъдеще. Здравейте, представете се. Аз съм Александър Илиев, със специално готвач. Аз съм Станислав Станчев, специалност кетеринг. Станислав, защо избра тази специалност? Избрах тази специалност, защото да продължа семейния бизнес, който вече 3 поколения върви. И с знанията и уменията от това училище, които ще придобия, ще го направя още по-успешен. Александър, а ти защо избра тази специалност? Избрал съм тази специалност, защото от малко обичам да готвя различни ястия и се надявам като порасна да се отворя семейен бизнес. Благодарим ви, че споделихте вашите планове за бъдещето с нас. Пожелаваме ви да сбъднете своите мечти. Благодаря. Здравейте, представете се. Аз съм Емануела Маринова и съм от специалността съдебна администрация. Аз съм Рени Великова и съм в специалност асистент на лекар по дентална медицина. Рени, защо избра тази специалност? Избрах тази специалност, защото смятам, че няма по-хубаво нещо от това човек да работи това, което му харесва и го привлича. Насочила съм се към денталната медицина, защото бих искала да помагам на хората да имат здрави зъби и красиви усмивки. Еми, ти защо реши да избереш тази специалност? За да имам възможността да сбъдна детската си мечта. Посредством тази специалност ще мога да навляза в средата на адвокатите и да бъда по-близо до тях. След като завърша гимназията, ще запиша право в Софийския университет. Момичета, благодарим ви, че споделихте с нас своите планове за бъдещето. Пожелаваме ви да сбъднете своите мечти. Благодарим! Пазим традициите, градим бъдеще, реализираме се в професията, търсим предизвикателства, осъществяваме мечтите си. Честит празник на нашето училище!